И здравейте на всички, вие сте на нашия канал Sisters Chocos и това ще бъде Get Ready With Me. Ако някой знае, аз обожавам да се гримирам, обаче не ми се получава много добре. И сега ще ви покажа как по принцип се гримирам, какви продукти използвам. Нека да започваме. В ето тази чантичка ми се намират половината от гримовете, а чантичката е пълна. Ако не ми вярвате, ето. И също така после ще ви покажа, че и там имам още гримове. Нека да започваме. Първият продукт, който използвам е ето този серум, който е от Essence или Essence. Ако не го казвам правилно, просто ми напишете в коментарите, аз го наричам Essence. От него си слагам на цялото лице. И си го размазвам с ето този Beauty Blender. Втора част вече е в профила. Ако не сте се абонирали, абонирайте се и преснете